Здравейте хора, аз съм Йосиф и в днешното видео отново ще играем Шауарма Киоск. Страшна, крипи, където правиш джунери. Днес ще съм джунерджия. Отново видях, че миналото видео е събрал 4 лайка. Това е нов рекорд. Благодаря ви от сърце. Ако може този път 10 лайка, ще ви бъда много благодарен. И да се абонирате за канала. И днес ще се опитам. Разбрах, че когато онова шибано чудовище е там до хладилника с пепси, когато правим грешка, той ще дойде. Няма ще излезне. Няма да трябва да правим грешка. Окей. Както винаги, крипи. Квартал, тук имаме котенце, няма обръщам никакво внимание. Тим веднага на тук. Нищо не се е променило. Чай, че това там не страшно здравето. И сега Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Не, Turn с on the включени ще grill. играя. Customers just love their shawarma hot. Great. Now open the window. Let everyone know you're ready. Трябва да отворя врата, за да знам всички, че съм готов за работа. Не, съжалявам. Няма да отворя и не съм готов. Все още. Трябва малко месо и това. Как и да отваряме, Before виждаме serving, be sure в to камерите. safety rules. They're super friendly, just like we are. И нека сега да видим какво си имаме тук. Между другото, някакви документи, добре. And while you wait, feel free Yo. to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way. Значи разбрах, че извинете, малко съм болен. Разбрах, че някой, който има такова лице, не трябва да му дадем шауарма и да му отворим. И ще дойде някакъв усмихнат палачо, който ще ми даде бележка. И аз трябва да я взема, без да я отварям, да я сложа тук вътре. Тук долу някъде. Сега видим дали дойде някой. Да, дойде. Това пич да не ме нервираш, чай да намаля малко звука. Ей така. Окей. И сега пич, кажи ми какво обичаш и какво не обичаш, но не за да те види отново. Окей, нормално си. Ще намаля още малко. Сега пич, какво искаш? Make it fast, no girl. Добре, no girl, да, разбрахте. Take. Окей. Това е почти най-бързото, което мога. Сос, така. То пича, ръцете са много дълги, брат. Изчезвай, братле, изчезвай. Нормира, защото обясня. Окей, тръгна си. Майко, човек, изтръпнах хора. Само хора да знаете, че понякога така ми спира видеото и много съжалявам, ако стане още веднъж така.
Просто не знам, телефона ми винаги прави така, опа, някакъв с гола глава отзаде. Какъв си ти, братленце? Искам те видим. Какъв си? Окей. То, какво е, брат? Майкъл Джексън, ти ли си е, човек? Окей, това не е излезнало. Не, добре. 1,50 държи, братле, добре, дай по-бързо, защото искам да ти гледам Майкъл Джексън. Така да е Майкъл Джексън. Забрах доста неща за тая игра. И те са, че ще дойде някаква старица, която е с голяма коса. Когато й дадем шуармата, тя ще изпее онази кринджевата песен и ще ни стресне. Онази ау, I feel good. И ще ни стресне до дупка. Вече, когато я видя, просто ще знам, че това ще стане. Или няма да й дам шуармата, или не знам, или ще избягам. Окей, това чудо още не е излязло, окей. Найс. Нещо още... Пич. Добре ли си, Добре ли си, Искам те видя, защото малко... Окей. Before, yes, okay. Trinity Company Fins. Така. О, за първи път мина кола, окей. Добре, да плаща. Плати ли ми това? Окей, плати ми. Между другото, така, като съм под напрежение, да не ми излезне... Какво? На то пич ръцете му. Добре, няма обръщам внимание. Правя му шибаната шуарма. И му я давам и отивам и затварям и влизам в камера. Добре, това беше гати бързото. Но моля те, пич, не ми изкачай пред камерата. Before you already made this on, I never finish it. Брат, защо? Той отзад имаш още на лице. Аз му дадох шуарма. Не трябваше да му дам, но това чудо е излезнало. Мамка му, човек, не трябваше да му дам, не трябваше. Гледай къде се крие, бе. Защо си там горе, бе, палачо? Защо си там горе, бе? 150. Защо се качи там горе, бе? Виж, че няма да видя ли, бе? Букук. Ще видиш ти. Си прави, че не го виждам. То главата му е колкото на дядо ми, брат. Хайде, по-бързо. Добре, давам. Заключвам, влизам камера, забъгна ми малко. Айде, влез, бе. Добре. Добре, отиде си. Все още момент увеличи малко, защото така не е хубаво. Окей, така е перфектно. Пак изтръпнах, човек. Още никой не е дошъл. То с педал го знам. Гледай го къде е, стресна ми. Ела тук е. Ме дразни, знам, че така не става. Изключат много да иде. Не, ще затворя, не ми пука, човек. Да, знам те къв си. Знам те къв си, малък. Шибаняк. Сега отново ще ми излезе, нали? Я го видиме.
Няма го. Между другото бях готов за това. Не се стрехна чак толкова. Обаче от ония пич върху хладилника направо ми скара ангелите. Мамка му. Отново изтръпнах. Не, няма да идам, брат. Тази е без обувки. Има коса като на баба ми. И лицето и не знам как е. Но няма да я отворя, няма да я отворя. Дали трябва да и... Момент. Добре. Дали трябва да я отворя? Добре. Все какво? Не ме дразни, мамка му, каква си ти, изчезва от тук. Няма ти говоря, няма нищо, изчезвай. Long shift. Lily, I was ready to pay 150 and you just shut the window? Ти си без... Какво е това? Да, ти си без обувки, маняк. Ничего ли си, момиче ли си, не те знам, обаче... Айде, но никой няма да дойде. То пич изглежда доста нормално. Гледай го къде отново ми скара ангелите. Сърцето ми. Като бодигърта. All right, that will be 150. Добре, дай да се... Какво стана с екрана? Както и да е. Мамка му няма месо. Ако му затворя, той ще си отиде пък. Мамка му ще те наблюдава внимателно. Топи дали е горе, не е горе. Окей. Е така. Да го гледам. Взехна ли? Какво? Как не съм взел лъчек? Буквално стигна до края. Сега взех ли? Да. Най-накрая. Взимам, слагам нещо си там, давам, затварям, изчезвай и затварям отново. Just how I like it. I have a proposition for you. Имаш работа с мен. Ей, аз съм Мадар от Чиха, ей! Ще ти направя цунаде нещо си. Ако ми стоиш там? Ако ми стоиш там? А ти не знаеш аз кой съм, бе, брат. А ти не... Аз съм Саски от Чиха, бе, брат. Ще направя 1000 птици, бе, брат. Ще те издухам на... Както и да е. Това беше доста добре, не. Добре, братле, имаш някакъв проблем. Изчезвай. Май си отида. Изчезвай, лъчек. Аз съм Хаширама. Ти си брат ми, който е с бяла коса, а ти си с черни сиви някакви. Братле, изчезвай. Ще ти излезна вънка.
Отидем... Добре, добре. Чакай момент. Не ме е страшно. Добре, отварям му. Моля, да не пик. Добре, хайде, лами, бе. Хайде, бе. Ти каза, че съм мадара от чиха. Кой искаш, хайде, бе. Хайде, бе. Брат, се, но Наруто срещу Какаши. Съм Наруто, той тачи. Хайде, лами, бе. Хайде, бе. Хайде, ще смачкам, бе. Боец ли си, къв си? Защо толкова сериозно, бе? Между другото, това никога не съм го опитвал. Дали мога да отида някъде? Дали да отидем в гората, хора? Какво мислите? Отидем ли? Чакай. Аз съм тук. Братле! Изчезвай тук, моля. В колата няма никой. В колата няма никой. В колата няма никой. Какво искаш, бе? Опа. Че ще ми изкара ангелите. Пепси ли искаш? Още един джунер ли искаш? Кой искаш? Кой искаш? Окей, отида си най-накрая. Yes! Мале, сърцето ми се пръсна. Някой ще дой... Ето я. Теб те знам. Окей. Теб те знам. Сега ще ми пуснеш някаква музичка и ще танцуваме. Ау! I feel good. PH, doctor's appointments, then shopping. Искам да увеличим. Understand total 200. I'll pay by card. Окей. Дай правим. Искам да намаля, защото... Знам какво ще направи тая старица. И сега ще направи... I feel good. Между другото, малко ми изкара ангелите. И както и да съм готов, тая винаги ми изкарва ангелите. Браво на нея. Какво друго искаше? О, да. Добре. Давам ти. Добре, първо това. Какво е това, бе? Репси. Това не е ли пепси, бе, човек? Тук пише репси, даже брепси. Добре. Here you go. At least you don't mess around like the others. Добре, най-накрая. Още една дойде, не знам каква е. Знам, че някакъв... Добре, не е тук. Алла била, Господ е с мене. Къв си? Once you warm up, please. I'm already late because Добре. Long shift? Long shit. yeah, boss kept me overtime again. At least I'll get some food before heading home. Добре, powers. Something else? Something else? Soda. Сода. И сода. Got it. The soda is 50. Total 200. Дали мога да дам първо содата? Добре. Извинете ме. Това последното не знам какво е вече. Какво е това? Баница. Това вече знам, че е салата. Това бялото знам, че е...
това оня соса, това знам, че е месо. Гуд, изчезвай. Добре. Моля те да не дойде никой. Моля ти се. Какво? Никакъв шанс да ти отворя. Абсолютно никакъв шанс да ти отворя. Никакъв шанс. Моля те да не е тук това. Добре. Добре, ще отворя и веднага ще затворя. Давай. Изчезвай, моля те, изчезвай. Ти си скелет. Кай да ти дам шуарма. Seriously? You just closed in my face? I've been starving all day. Хора. Момент. Човек. Какво? Не. Тая чука на вратата. Буквално все още е там. Добре хора, мисля, че това е видеото. Харесайте, абонирайте се, коментирайте. Аз съм Йосиф и до нови срещи. Чао!